Снимай. Я мастърски шапка, бате, Ники. Маслава. Барче, ако дигне шапката, ще се скарам. Аре, да снимам Ти това, за какво си много бъде тогава? Здрасти, хело! Кой е натурал камера джабората, а? Де че си пет конта, как си пет. Браво бе, Петко ми викате. Баси, аз съм го портуал с много. Поне е спортувал. Спортувал? Мини познам по зъбите. Ай, какво ми вика Иво, че черпи за зелен не сте от мене. Бе, да знам кой като ти си го ръждава, ти си го срава и ще не се. За какво му е повече? За какво му повече? Една глава и Най-много две. Ама ако се постриже, ще бъде човек. Ако не. Абе, айде да ти видят очите в интернета. Ще ми видят. Това ли сега ще видят да? яйца. А Илонка като те види, не знам. Дито, Пепо, ти застрани се седа, ама майката, майтапа. Ма кои яйца ти от Данка? Не, Данка, да не знам кой откъде взима са, нали? И Данка ли ме яйца, ма? Ама ако ти утон ги се изнесо, брачет. Готово, повече да не снимаме. Айде, покажи си ученицата мережавите. Тия двамата и с съдачици. О, да. Приятели. Их ти, дачи, язе. Да. Кой дачи? Оня вла. Той е какво прави? Маре, вие не видяхте на Приказваме приноса. си. А? Я и ти си приказваме. Лика, кой сака посем бобец? Открито си Викам, и аз приказваме. сакам. Какво правиш? Яйца крепиш. А он като ка... И аз сакам, ама какво сакаш? Ама ли Я това му шапка дай, бе, я дева? му дадох Айде, това, он марш пробва тук, бе. и ми го върна. А, връл, Викам, майка. това начин нещо бъде. Не, бе, аз Браво, сакам. бих ти това. Викам, що го върна? Вика. Я го питах как да видя дали убав. Минати си го викам да си го питал, но лиш ми си по-друг. Сова херца, братуче. Соби си. Бе ги чидеш в интернет. Ял не съм. Опа, жега ли ти става, И аз съм момент. Мале, чуките ги, бе, мале. Мале, той яйчара, какво знае? Крик, има ли яйца? Има човеч. Дай човешки или са, какви ли са? Ще Пада на ги момчето преведе. батерията, бе. Стига, бе. Марш тук. Мале, Аз стига, бе.